Здравейте на всички! Добре дошли в безплатната онлайн сесия в Leader Class. До мен в момента е Велизар Величков. Визо, здравей! Здрасти! Добре дошъл! Добре заварили. Много ми е приятно. Въпреки идиотиите, които казахме преди официалния старт, наистина ми е много приятно. Радвам се много, че си наш гост. Аз ще дам малко предистория за всички, които ни гледат, за това Велизар какво участие има в сянка в създаването на Leader Class, така че ще разкажа след малко. Преди това малко повече информация за това, което ни предстои днес. Ще имаме разговор с Велизар около 20 на минути, в които ще зададем едни въпроси от нас по темата за дигиталния маркетинг. През това време всички вие, които в момента ни гледате, можете да задавате въпросите си през слайдо, което е прозорчето, което виждате под лайва, където ще ви подканя да напишете имената си, за да знаем все пак от кого идва този въпрос и по този начин въпросите ще стигнат до нас. Когато натиснете Send на въпроса или бутона Ask, той ще отиде към наш модератор, който ще прочете и ако въпросът ви е окей, ще бъде допуснат и съответно ще стигне до нас и ще бъде отговорен. Ако има такива въпроси, които не са отговорени, това е поради липса на време, а не поради липса на желание, нали така? Точно така. Така че можете от сега да започнете да задавате въпроси. Ако има релевантни, които касаят това, което си говорим в момента, ще прекъсваме и ще отправяме въпросите към Велизар. Преди да се гмурнем в разговора, да дам малко повече информация от кухнята. Още когато създавахме проекта Leader Class, Визо беше до нас в самото начало. Не само от гледна точка на събиране на екипа и на съдружниците, но и също така от гледна точка на маркетинговата стратегия и как и го изградихме от основи това нещо. Така че той е един такъв... има лека такава роля като на кръстника малко в цялата тая история нашата, което прави неговото гостуване тук знаково, бих казала. Проектът стартира миналата година ноември, сега сме август. Понатрупахме някакъв опит, но все пак си мина и време. Така че се радвам, че той е тук сега в момента с нас, защото по някакъв начин свързан с този проект. Така че Визо, много се радвам, че прие тази покана. Аз също взаимно правите нещо много стойностно за държавата, в която съществуваме. И пожелавам, се вика, вече 9 месеца да направите и 9 години, и 19, и 29 и така да си върви напред, защото има стойност проекта. Много благодаря. Може би да започваме директно в темата, за да направим една лека препратка и връзка с предишното ни издание, което беше миналата седмица в четвъртък. Гост беше Светлин Наков, говорихме си за изкуствен интелект. За да направим моста между двете сесии, може би първият ми въпрос към тебе би бил как намираш ти ролята на изкуствения интелект в дигиталния маркетинг, какви са приложенията и ти конкретно дали ползваш? Фундаментална е промяната след появата на... То AI има и от преди години, но след така масовото му изразяване в това, че можеш да го ползваш през различни инструменти, промяната в дигиталния маркетинг е фундаментална. Особено на ниво визуално изображение и на ниво текстово такова. Не изображение, ами текст, копирайтинг. В момента е много лесно да създаваш визуални изображения. Midjourney е инструмента. Просто трябва да се научим да си говорим с AI-а, в кавички да си говорим. Това са така наречените промптове, които ние задаваме към изкуствения интелект. Промптовете, за да направим смислен креатив в AI-а, трябва да са колкото се може по-обстоятелствени, по-обяснителни и задължително условие да поставяме AI в роля. А не просто казваме, например, креатив, който да се клика. Не, трябва да го поставяме в ролята на, знам ли, известен фотограф, който снима забележителности в Париж и искаме креатив на Айфеловата кула с сладолед, обаче сладоледа да е на фокус, а Айфеловата кула да е отзад, обаче ракурса на камерата да е така, обаче еди какво си. Това са условностите, но в отговор на въпросите фундаментална е промяната, за мен поне. И те първа ще се променя и те първа ще става все по-весело.
Ти ползваш ли AI? Много, много, адски много. За картинки основно. За картинки, за копирайтинг, за, ако щеш, да ми помага да си знам ли, да измислям някакви неща също така. Сега, Artificial Intelligence на ниво текст все още той не е креативен, но може да ни помогне ние да бъдем креативни, като ни дава идеи, хинтове, как да си насочим рекламата. Като го поставим в роля на маркетолог, кажем му каква ни е аудиторията, каква ни е целта, защото нали, различни брандове, различни цели, различни кампании, различни цели. И може да ни даде идеи какво трябва да направим. Така че да, ползвам го адски много. Има ли в момента, пристигнах ти захарта за тази вечер? Утре, да. Беше гладен човек преди да започне лайва и трябваше да му подсигуриме вафли. Само това има тук. Ябълка, виж, хелти. Има ли от част от екипа ти, понеже имаш такива въпроси много миналата седмица, има ли такива хора от маркетинг екипа или може би на твои приятели, познати от екипите и така нататък, които техните роли биха били застрашени от изкуствения интелект? На теория да, на практика не. Значи няма, според мен, поне в моят сектор и поне в моето обкръжение от хора, как да кажа, предприемачи, които да мислят за сейвинг през Artificial Intelligence, т.е. те да спестят някакви средства. По-скоро всеки мисли за повишаване на коефициента на полезно действие, отколкото да мислим за спестяване. Защото така нали, можем да добавяме по-голяма стойност, да имаме по-голямо ревеню и изобщо да ни грова бизнесът повече. Това по-скоро е идеята. Даже аз им бях казал на маркетинга преди, да знам, 4-5 месеца. Ако не го ползвате вие, ще ви ползва то. Колкото да звучи идиотски, но така работи в момента. С оглед на вдигане на някаква продуктивност, на оптимизиране на процес. Да, и най-малкото, което е, нали, ако тръгнем през призмата на почти всяка една професия, Artificial Intelligence може да замести така неприятната и еднообразна работа на хората, така че ние да правим работа, която изисква човешки труд и човешки импакт. Креативност, неща, които са за нас, а да спрем да правим монотонна еднотипна работа. Като говорим за креативност, кои са били най-авангардните ти или необичайните ти хрумки или методи, които си ползвал в онлайн маркетинг, дигиталния маркетинг? Какви ли не идиоти през годините? Аз съм рекламирал нали, освен онлайн, в онлайн е най-весело. Най-интересно е. Аз съм пускал всичко почти, като тръгнем от грабо, телевизионна реклама, флайери, билборди, радио, но онлайн може да измериш всичко. И това е много важен компонент. И другото, което е много по-динамично. Ако пуснеш една телевизионна реклама, ти мериш някакви резултати, ма сравнително имагинерно. Онлайн знаеш всяко едно нещо, какво ти се е случило с рекламата. Относно отговора на въпросите, в друга компания, която се занимавам оперативно доста повече последните години, да не кажа, че 80% от времето ми е там, One for Fit. Продаваме хранителни режими онлайн, почти навсякъде по света, 180 държави, 35-6 езика и така. Там сме правили експерименти доста. Имахме хранителен режим с, сега сещам за един пример, на Примависта, за да дам конкретика, с Лазар Ангелов. Известен social media celebrity, много голям професионалист, предимно не, само суперлативи мога да кажа този човек, както и да е. И сега в Middle East, Близкия изток, разбрахме, че Лазар е доста популярен и започнахме да пускаме реклами там. Преведохме сайта, направихме го от дясно наляво и си казваме, кликат се рекламите, но мислим как да направим по-висок CTR, така че да се кликат повече рекламите и така. И в общи линии малко странен е бихевиъра на потребителя. От едната страна на дадена снимка, примерно има дадена храна, от другата страна е Лазар, защото това е неговия хранителен режим и така работеше самия режим на времето. И ние сега браузваме, мислим, хрумвате някакви идеи и видяхме, че коня, като животно, кон, е много на почит в Middle East. И решихме, сложим Лазар на кон. На бял кон, на черен, до коня, под него, зад него, отгоре на него и така. Това ми хрумва, като ми кажеш нещо странно и хахаво и шантаво и сработи. Имаш по-голям енгейджмент. Имаш по-голям енгейджмент. Сега други много големи, много важно, като мислиш
креатив, като мислиш за дадена, как да кажа, реклама, да се поставяш на мястото на аудиенс. Коя е тази аудитория, защо трябва да кликне на тази реклама? Защото първото нещо е да я загледа, после да кликне, после път да вземе да си купи, защото голям CTR, т.е. много кликове можеш лесно да докараш, ама те после ако не купуват, нали, имаш проблем, трябва и това да проследиш в последствие. Та правили сме всякакви неща, примерно, пак ще дам пример с Лазар на времето. Пускаме реклама, видяхме, че много ни се продават хранителните режими на туристически дестинации. Сейшели, Малдиви, Маврици и всеки такива примери. И сега ние си казваме, защо, каква е логиката? И почваме да изследваме. И ни хрумна, че ти лежейки си, нали, на шезлонга, виждаш бъговете в собственото си тяло. И си казваш, няма, другата почивка ще е по-добра работата. И ние взехме снимки на Лазар от подобни места, сложихме го на подобно място, т.е. нали, от Канкун, от някъде където е ходил, нали, той човека си изглежда супер, там няма бъгове. Сложихме някаква храна, разбира се, на снимката, таргетирахме тези дестинации и резултатът беше много добър. Защо? Защото ти виждаш човек, който е на подобна дестинация, като твоята, като аудиенс, и кореспондираш с това, че единственото неподобно нещо всъщност си ти. И това, което може да ти помогне да станеш подобен на снимката, е продукта ми. Тоест, това е, нали, логиката, да се поставяш в обувките на аудиторията ти. Имам един въпрос, който дойде сега през слайдо, за съжаление анонимен, пак ви подканям да пишете имената си. Какви AI инструменти използвате за маркетинг с изключение на Midjourney? Например, какви продукти използвате за копирайтинг? Ами, ChatGPT. ChatGPT, Midjourney, сега първа излезе един инструмент, за съжаление му забравих името, после мога да пиша в групата в отговор на въпроса, за видеообработка, който сравнително приятно работи. За съжаление все още си личи, че ако ви трябва по-анимирано съдържание, е страхотно. Ако ви трябва реалистично съдържание, е сравнително зле. Той Midjourney беше така в началото. Но аз лично използвам, Bard съм пробвал, нали, но ChatGPT за сега е най-доброто. А за картинките също сме пробвали на AI, на OpenAI инструмента, забравих му името, но Midjourney е по-добро и обещавам да пусна линк към инструмента за видеото. Да. Добре, следващия ми въпрос е каква е най-скъпата грешка, която виждаш, че хората правят при продажбите онлайн и как да я избегнем? Най-скъпата за мен е грешка, тя е малко няма да кажа нещо конкретно, то е малко по-фундаментално, но тя е най-скъпата. Това е да пускаш онлайн реклами без да имаш нужните знания да го правиш. Това е най-скъпата грешка, защото в интернет изглежда много лесно. Ако ти е интересно и искаш да се научиш, не е rocket science, но това са двете условия, ти е интересно, задължително условие и да искаш, нали, да положиш все пак някакви усилия. Образованието е най-скъпата грешка. Пускаме реклама, казваме, то не работи, харчим пари, то ще ни ги вземе. Някой ми каже какъв да ми е бюджета ми. Нямам идея. Sky's the limit. В интернет е лесно да изхарчиш пари, но, нали, ако нямаш нужното образование, ако не си положил нужните усилия за да стигнеш до някъде, по-добре не го правете, а го дайте на някой да го прави. Това ми е съвет. Как би препоръчал хората да се образоват, ако им е интересно? Софтуни. Как? Супер е. Където, впрочем, Велизар... Да, аз преподавам, но не го казвам заради това. Той има много програми. Нали? Аз преподавам Facebook, има Google, има какво ли не. Имат си страхотна програма колегите и това е най-доброто място в България. Няма по-добро. И аз го казвам от опит. Аз занимавам с маркетинг от, дето се вика, срам ме да кажа, 13-14 години вече в интернет. Преди нямаше. И когато сме търсили кадри, хора, които да си обогатяваме екипа, да гроуваме и така, нямаше до преди 5-6 години. 7. С появата на програмите на SoftUni вече е доста по-добре. Има хора, които са професионалисти, знаят какво правят и почти всички са завършили SoftUni. Супер. Добре. Следващия въпрос е свързан с това, което ти каза по-рано, да се поставяме в обувките на потребителя и тук по-скоро касае емоциите. Как можем да използваме най-добре емоциите, за да увеличим ефективността на рекламите?
първо ще го обясня малко по-абстрактно, през визуалното изображение, което в, да речем, social media се използват емоции по-лесно. Това е креатив, ние му казваме креатив, нали, на такъв, не знам ли как да го кажа. Маркетоложки език, да. Това е креатива. През креатива се създават емоции. Обаче, нали, това е условието. Обаче, за да създадеш емоция, трябва първо да се опиташ да разбереш какво биха искали тия хора, кои са тия хора, какъв им е техния проблем, какъв проблем ти им решаваш. И това цялото нещо да е облечено, емоцията не може да я създаваш просто като създадеш един креатив и го пуснеш броуд. Различните креативи са различни за различните аудитории. Вашия продукт може да има много наброя аудитории, той да е широко спектърен, грабо-БГ. Обаче креативите за различните вертикали от аудитории са различни. И в една вертикала, да речем туризъм, и там имам различни креативи за различните възрастови групи, за различните полове, за различните градове, ако щеш. И така мога много надолу да раздробявам. И преди беше много трудно. Нещо трябва да седне някой дизайнер да го направи, да го мислят. В момента е много лесно с AI. Ето едно решение, което AI го направи. Никой не сме освобождавали от работа заради AI. Напротив, почнахме просто да създаваме повече съдържание. И рекламите ни станаха по-персонализирани. В отговор на въпросите long story short, създава се емоция, когато е персонализирано съдържанието. Според мен. Това, което сте направили, например, с адаптацията за екзотичните дестинации и Лазар. Да, това е някакъв тип емоция. Що да не мога и аз така да изглеждам. И с тази емоция добавя и стойност. Тя не ми носи на мен просто дивиденд, нали, и средства и видиш ли добър return on investment. Тя добавя стойност, защото този човек се е мотивирал от това да постигне някакъв резултат за себе си, за собственото си здраве, за собствената си визия и какво се сетите. Как можем да проникнем в мозъците на целевата аудитория и да създадем желание от тях да купат продуктите, които им предлагаме? Това горе-долу се препокрива, може би, отговора ми с предишния, пак и през креатива е първото нещо, което потребителя вижда. Сега, колкото по-персонализирано е едно послание, толкова по-близко ще бъде до потребителя. И в интернет, вижте колко странно нещо се случи през последните години. Брандовете преди 15-20 години бяха много отдалечени от потребителя. Колкото повече навлизаха социални медии, каквото сетите, толкова повече брандовете се приближиха до потребителя. Те отговарят на потребителя, спорят с него, шегуват се. Ето Ryanair правят някакви вайрал неща, като самоиронизират себе си през social media. Телевизия това не го търпи. Там е по-сериозна комуникацията, по-различна е играта. Така че да създадеш емоция е по-скоро да си близък с потребителя си. И интернет е прекрасно място за това. Даже ако трябва да направиш един еквивалент между телевизия и интернет, в телевизия пускаш телевизионна реклама 30 секунди, да речем. И там си има едни правила на играта. Имаш начало, имаш развитие, имаш call to action, край, слоган. И се спазват горе-долу тези неща. Няма лошо, така работи, супер. В интернет имаш 2 секунди. 3, макс. Ако ти за 3 секунди не си грабнал вниманието, хоп. Следващия скрол. 3 секунди. Тоест, абсолютно е ревърснат процес. И създаването на емоция в дигитален маркетинг, първо много по-къс период имаш да го направиш. Трябва да си по-кръщящ, трябва да си малко по-кежуал. Трябва да си, ако щеш, понякога, разбира се, спазвате си брандбука, всичките неща, които си имаме за брандовете ни, но понякога е малко по-скандален, понякога е малко по-шантав. Но Ryanair са чудесен пример за това как се създава емоция. Дори те хванаха, че хората се шегуват с тяхна тема, че седалките са им неудобни, че няма прозорец, че и така нататък. И хванаха тази тема и вместо да се оправдават, защото е така, няма какво да се оправдаш, то е факт. Почнаха да самоиронизират себе си. Страхотен начин да направиш готин engagement. Правиш от дефекта ефект. Точно така. Каза преди малко, че две от условията да се занимаваш или да подхванеш да правиш дигитален маркетинг е първото е да ти е интересно и второто е да положиш някакви усилия все пак да се образоваш. И тук аз те питам, на тебе кога ти стана интересно? Защото твоята история е много интересна за хората, които не знаят. Велизар е завършил надфис. До мен стои един актьор на практика.
И в същото време в един момент преминаваш към предприемачеството и започваш да се занимаваш доста интензивно hands-on с дигитален маркетинг. Как стана това и кога на тебе започна да ти става интересно? Когато открих, че в дигиталния маркетинг има много голяма доза креативност, като човек нали, по-изкуство ориентиран, да кажем, креативността е основополагащо, за да бъдеш смислен артист. Нали, ако не си креативен, ще е много по-сложно да бъдеш артист. Нали, стават най-вероятно, но по-занаятчийската ще я караш. Когато усетих, че в дигиталния маркетинг има креативност, това наистина ти да се опиташ чрез нещата, които създаваш, да ангажираш твоята аудитория, защото това е дигиталния маркетинг. Готиното на дигиталния маркетинг, пак да кажа, нали, казвам го от опит, пускал съм почти всички видове реклама. Най-хубавото е, че в реално време можеш да видиш какво ти се случва с това, което ти си направил, да вземеш решение и да го промениш, ако то не работи. И съвет, нали, без да се страхувате да пробвате. Много често ви хрумва една концепция за креатив. Примерно, сега, айде ще се върна на примера, лазър на кон. Да, ама ако го пуснем на бял кон, може да не се клика, защото коня не е готин. Трябва да го пуснем на бял, на черен, на коня да е до него, да е под него, да е над него и така нататък. И т.е. една концепция да се развие в 3-4 варианта на креатив. Това е логиката. И въпреки това, окей, имаш креативност, която е в тази сфера, но защо реши ти да оставиш актьорлъка? Ми е въпроса. И да скочиш с двата крака в предприемачество, ако не ме лъже паметта. Всъщност тогава ти стартираш Grabo. Да, не съм сам. Grabo с партньори. И това коя година се случва? 2010. Точно завърших надвис. Бях актьор в Младежкия театър. Играх по 20 представления на месец, за което получавах баснословната сума от 360 лева. И така, една от причините е и тази. Няма какво да се лъжим. Но другото, което на мен интернет ми е интересен от малък. Аз занимавам с интернет от 15 годишен. Бях част от дори един проект mp3-bg.com, така по 35 плюс хората най-вероятно са го чували. И тия под 35 сме го чували. Да. Така че аз бях част от този проект, още на 15 години бях тогава. Първия ми сайт си го направих на 13. Интернет ми е любопитен от малък. Сега си спомням, 5-ти клас, като пратих първата ми поща, като си направих. И кликнах и то се изпрати писмо. И казах, ти кефа дена няма да пишеш, занимаваш да ръка, да хабиш нерви, енергия, пиша грозно, да се старая. Креативността обаче ми се запазва. Мога и там да бъда креативен и да пратя писмо на някоя девойка, което да е готино, нали? Ама няма да е грозно написано. Така че открих магията на интернет през пощата. Колкото да звучи идиотски. И лека по лека, в надвис, нали, през цялото това време ми беше интересно интернет. Направих първите проби за онлайн телевизия 2008 година. В VBOX 7 имахме предавания. Правихме по 100 000 гледания тогава. Защото си казах, сега аз обичам интернет, ама сега съм актьор, дай двете неща в едно, какво да е това? Викам и онлайн телевизия ще направим. И имаше така интересен резултат, но тогава просто не се получиха нещата от към монетизация и така стигна до Grabo. Но пък в последствие успя до някъде да се включиш в проект, който премина от телевизия към онлайн телевизия. Да, част от Господари.com съм, което се радвам, че се опитваме да успяваме. Смятам, че успяваме да има така една малко по-различна гледна точка на събитията в държавата. Тоест някакъв тип саркастичен начин поднесена. От една страна, от друга страна истинска журналистика. Да, социално пробуждаща. Да. Добре. Тук имам един въпрос обратно по темата за изкуствения интелект. Два въпроса всъщност. Димка Перничева. Здравейте, как изкуственият интелект помага на дигиталния маркетинг и измества ли човешкия фактор? Здравейте, ще започна с втората част на въпроса. Не го измества. А как помага точно така, като ни помага да бъдем по-продуктивни и ни помага да анализираме по-добре информация, защото можем да качим в чат GPT голяма информация, кажем изкарай ми това, което ми трябва, той да анализира и да ми го изкара. Помага ни като ни прави аз го казах в началото,
да не работим монотонна, скучна работа, а да използваме капацитета на човешкия мозък, такъв какъвто е, той е безграничен. Единствено монотонната работа може да го ограничи. Още един въпрос има за AI. Давайте, питайте каквото ви хрумне. Вин Нетков, който е част от нашата общност от доста време, иска мнението ти за обучението на AI за cold calls, което да цели събиране на информация за decision makers. Например, обаждаме се на 5000 компании на телефонните обяви в сайтовете с цел да се събере имейл, име, телефон на Purchase Manager. Чиите, не ме кефи. В смисъл, вижте, значи в момента през AI, както и едно време в Facebook и още преди това, преди да има Facebook в интернет и така, аз лично си имам много възможности да имам дивиденти от неща, които са отвъд рамките на морала. Дори няма да използвам закона, защото той понякога не е толкова адаптивен в сферата на технологичния свят, който живеем. Но мисълта ми е такава, когато нещо не е сравнително морално, се опитвам да не го правя. Аз поне така съм настроен, а тук ми се струва, че има леко неморален аспект в това да се обади Наталия, която имаше такава преди няколко месеца, която звъня по телефоните. Това се случи в България. Би ли разказал? Това беше такъв пример. Той най-вероятно са звъняли на хората, които гледат този телефон. Той звъня на много. Най-вероятно са звъняли на над 1 милион души. Точно така цел да съберат дейта. Те звъняха под претекст, че някаква пратка е забравена, нещо беше такова, ма кажете си телефона, кажете си това. И това беше AI. Представяйки се за Наталия. И така събраха дейта хората. Нямам идея кой го направи обаче това нещо. Даже се шегуваха с мен. Някакви хора ми виждат, викате ли си Наталия? Не съм аз Наталия. Няма и да бъда. Да кажеш, че изкуственият интелект е хванал някаква база с някакви телефони от някъде. Точно така. И е започнал да звъни на тези хора. Точно под претекста, че има пратка за тях. Точно така. За да им събира имена фирми, телефон, имейл. Не знам точно какво събираха. Аз на мен ми звънна също Наталия и затворих веднага, нали, защото знам, че зад Наталия стои един пъклен план. Който е събиране на дейта. Събиране на дейта, да. Дейтата е най-важното нещо в дигитал, изобщо в света, в който живеем. Нали, това не е просто някаква теория. На мен преди 12-13 години някой казва, дейтата е най-важното нещо и на мен ми звучеше много абстрактно това. Какво му е важното? И с годините си дадох сметка, ако се замислите през призмата на какво е Facebook, TikTok, Instagram, Google, ако щеш. Google не е малко по-различно, пак на подобен принцип. Те продават дейт. Има един много готин лав. Ако ползваш продукта безплатно, продукта си ти. И това е ясно. Facebook не продават видиш ли платформата си. Платформата им на всичкото отгоре, съдържанието го генерират потребителите. Това е user contributed content, така се казва. Съдържанието е генерирано от страна на потребителите. Facebook, работата им е така да подредат съдържанието, че да задържат вниманието на потребителя и той да се ангажира, за което имат много инструменти, те знаят какво харесваме, какво споделяме, какво коментираме, на какво кликаме и каквото сетите още. И от друга страна да направят то матчмейкинг, ако това е много идиотски пример, ако това е Tinder, да имаме матч между потребител и бранд. И за тази цел преди години пуснаха пиксела си, преди 7-8 години, който на всичкото отгоре всички e-commerce го сложиха абсолютно с цялата си съвест и воля, която имаха, за да могат да тракват и да подават информация на Facebook кой какво купува. Подавайки информация, Facebook е наясно какво е купено първо и най-важно, за да не го предлага втори път. И така, това е една платформа, която всъщност продава дейта. Така замаскирано по един друг начин, но това е в основата. Това е Instagram, това е TikTok, всичко е това. И дейтата е в основата на това какво съдържание ще видим ние отзад. Когато отворим Facebook, представете си, че ние сме в една малка колбичка, която е пълна с много информация за нас. И те имат 3 милиарда такива колбички на всичките си потребители, или 2 милиарда, не знам колко са.
И в тази колба има много информация за нас. Какво харесваме, каква тениска носим, кой номер обувки имаме, къде сме ходили миналия ден, защото сме се чекирали от бара, колко време сме стояли в този бар, откъде сме минали маршрута, това па вече Google го имат. И така. И тази цялата дейта се обработва. Ако си мислиш, че не се обработва, обработва се. И ние и на нас ни се изграждат едни профили. То е как да кажа, онлайн шопър, те там се делят на още 100 вида, какво купува, какви обувки носи, дали обича бели кецове, като си купи бели кецове, после купува ли си синя риза и мога продължа до утре да го обяснявам това. Така работи. Така че data is king.